Здравейте! Днес ще се опитам да отговоря на въпроса колко капки съдържа 1 литър вода. За тази цел днес съм се снабдил с една празна бутилка от 1 литър, една пипетка, която се намира ето тук, както и един съд пълен с вода. Пипетката, както сами може да се досетите, ще ни послужи да създадем така исканите от нас капки. Плок, плик, плок, плик. Хайде да започнем, защото смятам, че ще ни отнеме доста време да напълним тази бутилка, особено капка по капка. Това са 100 капки, така че бая време ще си повисим. Не знам дали знаете, но в Древен Китай всъщност капките са били средство за мъчение в затворите. Всъщност мъчението се състояло в това, че капките продължавали да падат между очите на задържаните, на затворниците в продължение на часове. Някъде тук между веждето, може да го кажем. Та падали в продължение на часове и това карало затворниците да полудяват. Но не само полудявали, а и в крайна сметка издавали цялата информация, която криели. Обаче ми се струва, че китайците не са доизмислили своето мъчение. Няма нужда да завързваш човек и да му пускаш капка след капка между очите, за да полудее и да ти каже цялата истина. Най-лесно е даваш му една празна бутилка, като аз направих с тази. Даваш му един съд пълен с вода и го накараш да напълни бутилката капка по капка. 100% накрая ще те завърши с полудяване и ще си каже цялата информация. След дълго пълнене на тази бутилка капка по капка успяхме да я допълним догоре. И най-накрая имам отговор на този въпрос, който толкова дълго пазихме в тайна. В една бутилка като тази от 1 литър вода има 20 386 капки, което ще рече, че една капка представлява 0,049 мл. И за да направя целият този експеримент ми отне 5 часа и 53 минути. Изглежда доста дълго време, но ако се замислим, оставяйки в къщи да тече една чешма в продължение на 24 часа, така капка по капка, то ние ще изгубим 4 литра вода, което е много. И ако ти е харесало съдържанието на канала ми, ако ти е харесал този клип, не забравяй да го лайкнеш, да го обикнеш, за да кажем нещо друго, освен да харесаш, защото много се повтаряме, да споделиш видеото и да се абонираш за моя канал. Също така не забравяйте да пишете като коментари под видеото вашите предложения за следващите видеа.